Скъпи приятели, революционери, будни хора, виждам, че има огромна инициатива за бойкотиране на международните вериги за хранителни стоки. Подкрепям изцяло, въпреки че аз на такива места не стъпвам, особено когато тия нещастни мърши по време на така наречената пандемия ме караха да носа маска. И въобще не влизам там. Помнете, че храната и без това е изцяло отровена, и без това ограбва цялото население и цялата печалба от тези неща отива в чужбина. Не стъпвайте въобще, търсете само малки магазинчета и давайте дори повече пари, но нека да бъде на нашите българи. Бойкот на западните хипермаркети в България. Утре 13 февруари. Бойкот.